Спасителна акция на Витоша. Парапланерист падна в района на връх Ярловски Купен. Инцидентът е станал около 17 часа. Мъжът е бил сам по време на полета. По радиостанцията се е свързал със свой колега, който е подал сигнал на спешния телефон. На мястото веднага е изпратен хеликоптер. Спасителната операция по изваждането на ранение е продължила около 40 минути. Раненият е в болница Света Ана с контузия на гръбнака. Паднал е на гърба си. Беше със съмнение за травма на гръбнака, защото е казал, че не може да се движи ръцете. И към в 5 часа и 5 минути получихме разрешение за излитане. Същия се оказа, че има застраховка към активна грижа. И те ни дадаха също разрешение да излетиме, за да се проведе спасителната операция.